Ще уточним каква е разликата между гейша, гейко и майка. И колко километра развива влакът стрела. Ще питаме сега Ваня Илиева. Хепи Ванче! Пейте. Тя се изгубила. Къде тръгна? Здравейте. Добро утро. О, как се казва? Това е Кая. Това е Кая, разбира се. Здравейте, заповядай. Готино. Здравейте. Иванче, аз си нося. Нали си говорим за Япония? Ще си говорим за всичко днес. Кая, пускам ли? Кая. Ма разбира се, че се чувства като у дома. Здравей, да я представим, това е Кая. Ма Кая е много послушна. Кая навсякъде приключенска с мен. В Япония чак не. Гледай я, Франциска. Виж си като една гейша. Здравейте. Здравей. Аз ви нося по едно подаръче. Обичаме подаръци. Може всеки да си изтегли тогава. Да си го изтегли? Да, ще го показваме ли? Да. Колко хубаво. Си тия неща. Хепи неща. Хепи неща. Гледай. Ти голям пътешественик. Точно така. Откъде се върна? Аз преди 2 дни се върнах от Дубай. Но сте ме поканили да си говорим за Япония, защото там пък бях 4 пъти. Защо се връщаш в Япония? Защото вода групи. Откакто приключих с яхтите, тъй като бях там колко години, 13 години яхтена стюардеса, откакто приключих с яхтите, минах през фермата и реших, че ще си остана в България. То си е страст. Няма как да приключиш с пътешествията. Така че така се завъртяха нещата, че реално аз приключих с яхтите, така си имам едно вкъщи и просто веднъж или 2 пъти в месеца пътувам на някъде. И така се случи, че вече 4 пъти вода групи в Япония. Къде ходиш в Япония? Само в Токио, Киото или и други малки градчета? Интересното е, че повечето такива агенции организират Токио, Киото и Осака. Докато ние ходим и в едни малки други градчета, има примерно Такаяма, ходим за една нощ, спим в манастир с един монах. И сутрин става. И там всичко е веган. Чакай, заедно ли спите с този монах? Хубава работа. Не разбирам, питам. Благовещение. Извиняйте, питам. Добре, окей. Добре, млъквам, извинявам. Продължавайте. Срамни въпроси. Продължавайте. Не, между другото, един и същия монаха. Винаги вече се познаваме. Подарил ми една така специална книга. Моногамен е. Той доста е младолик. После разбрах, че си говорим и за една тема, свързана с как да изглеждаме по-млади. Ходиме, спиме една вечер в манастира. Сутрин в 6 часа има такива специални мантруване. Не знам, който се занимава с йога, знае. Чантене там около половин-1 час. Те си имат молитва, ние присъстваме. Много е зареждащо. И като цяло е много готино цялото нещо. Аз не знам какви снимки ви показват. Всъщност, ходите на класически туризъм или по-скоро тези така популярните тип ретрит? Не. Да, извинявай, че се прекъснах. Не на ретрит. Класически туризъм, но са по-приключенски. И в случая виждаме най-различни снимки. Аз съм имала удоволствието и шанса да бъда и сега, през пролета, когато е цъфтежа на вишните, и есента, когато пък се разлистват кленовите дървета и са безкрайно красиви. Аз лично предпочитам есента. Защото сега, честно ти кажа, и нашите вишни и там, като се разцъфнат череши, са си безкрайно красиви. Ама там не са ли някакъв огромен мащаб, поне от снимките, които съм виждала, цели, буквално като горички от цъфнали. Просто маркетинга им е по-добър. Маркетинга им е много добър, да, между другото. И тогава е много по-пълно с туристи през есента и времето е по-хубаво като цяло. На мен лично по-ми харесва. Аз като цяло съм пратила комбинация от снимки и от есента. Ето ги вишните. Това примерно е в Киото. Ако си в Токио и не са се разцъфнали вишните, то са разцъфнали в Киото, защото е малко различна температурата. Кой от градовете и местата най-много те е докоснал? Тези по-популярните, както попита Петър, Киото, Осака, които ние всички сме чували, или по-малките автентични градчета? Такаяма е много малко и хубаво градченце, но като цяло хората някак си падат повече по Осака и Киото, защото има повече неща за правене. Аз лично си харесвам много Осака. Там, като се загубиш по уличката, Осака е столицата на Япония, свързана, в смисъл не е столицата на Япония, свързана с храна. Кулинарната столица, точно така, на Япония. Там можеш да хапаш всичко. И има едни гьози.
които тия киоски. обожавам ги. Човек на едно място, аз имам снимчици оттам всеки път вече 4 пъти си хода и като си имам някакви такива фаворити от групата, защото ние сме около 20 души вода и ги вода на това място и си правим снимка от тези фотоапаратите, моментните снимки, които излизат и ги лепиме на стената. Така че ако попаднете в Осака, ще ви дам координатите на това място, да си направите снимчица. Имаме си вече един ъгъл с български снимки. Супер вкусни, примерно 6 такива. Направени пред теб гьози са 5 лева. Български ъгъл. Понаучиха ли вече английски, защото аз съм била преди 10 години в Япония и точно в Осака и си спомням, че едни от най-вълнуващите моменти беше, защото почти във всички ресторанти трябваше да се разбираме с ръце или те много използваха менюта с картинки, където им посочваш какво. Обаче аз много често поръчвах неща, които въобще не знам какво ям. Тоест, има ли е все още езиковата бариера там? Аз смятам, че дори да си поръчаш нещо, което смяташ, че знаеш какво ядеш, пак няма да разбереш какво ядеш, защото на третия ден, след като си се насладил на суши и всякакви такива неща, ти се налага да отидеш до Макдоналдс или да намериш някаква италианска пицария, поне аз лично някак си не мога. Липсват си ми определени неща. Като цяло не мисля, че знаят английски. Аз винаги като пътувам си имам местна гидка и тя говори на японски, аз съответно превреждам за групата на английски. Ходих да си купувам, там е много са ефтини очилата диоптричните. Не знам дали знаете, това е друг такъв хак. Да, много. Както ние тук отиваме и си купуваме лещи, така те там имат готови диоптрични стъкла, отиват на място с някакви супер технологии, ти правят преглед безплатен и ти продават за 45 минути, ти правят очилата, избираш си рамки и аз си закупих такива едни за някакви смешни. Туризъм. Колко ги закупи? Мисля, че 160 лева ми излязоха някъде. Аз не виждам надалече. Ванче, вярно ли е, че тази година е много подходяща година за ходене в Япония заради курса на йената и факта, че е малко по-евтино и по-достъпно за българите? Защото много хора започнаха да ходят в Япония и 2024-та и тази година. Аз не знам дали йената си сменя курса, честно да ти кажа. Не съм следила. Като цяло Япония си е скъпа дестинация. Доста скъпа, но въпрос на какво посещаваш, къде хапваш. Със сигурност може да... около едни 10 буна ти излиза Япония за 2 седмици. 10 000 лева. Да. И вече за не тръгна. Забравих, че има куче в студиото и се стреснах. По отношение на езика, защото нали ме пита, всъщност те използват едни малки, поне в тази оптика. Имат си едно урече и тя нещо ми говори момиченцето, супер мила, на японски, и цък и ми го дава и аз си го чувам на английски. В смисъл, ползват такива неща. А иначе като първия път, като се върнах от Япония, качвам се в трамвая. Викам, не, аз ще слеза. Тръгнах да им правя забележка на хората, които си споделяха, разбираш, и ежедневието и всичко, обаче викам, по-ще кажат Хепи Ванчето какво, нали, се противи. Няма, там е забранено да говориш в градския транспорт, влак, каквото и да е. Мен ми трябва нещо спешно, звъна на гидката. И тя ми пише. Да говориш по телефон или да си говориш помежду си? Ами помежду си не си говорят. Има И си по телефон. тихи зони, мълчиш и това е Тихо, положение. тихо. Тук винаги има един човек, дето е ало, второто чекмедже. Даже и на високо говорител. С фейстайм и си говорят. Абсолютно. А ти беше ли на това прословото кафене с прасета? Да. Какво е това кафене? Моля те, кажи. Да го чувам. Ето сега вие в момента сте на вода с куче. Въпреки че кучето е готино. Кафене с прасета, там в Киото се намира това нещо. Да, то виж колко хубаво изглежда. Да, изглежда много Аз не ви го препоръчвам, ако трябва да съм честна. Не, сериозно съм. То сигурно мирише на прасета. Не мирише на прасета. Те са едни мини такива като кая. Идеята е, че аз си представям кафене с прасе, а там кафе хубаво няма. После ще си говорим за цигарите. И аз последния път, като ходих в Япония, инвестирах да хода, да пия хубаво кафе, примерно за 15 лева, намирах си в Google снимчица и отивах. Кафе с прасета. И аз си представям някаква тревичка, прасета тичат около мене, аз си пия едно хубаво капучино. Отиваш в някаква сграда, качваш се на едни такива тесни коридорчета и си в една ето такава стая с паркет. Имаш 25 минути, слагате да седнеш на земята и тези прасета обикалят около тебе, грух-грух, и кафе, ако искаш, ти пускат в една такава машина с монетка. Ама те там ги гледат и от някъде друго да се чуваш едно друго гуртене. Според мен не е окей. Ти не си била на кафе с прасета, ти си била на среща с прасета и си пила малко кафе. Пих, да, защото пожелах, нали, да ми дадат. И там е популярно, на тази уличка, имаше кафе с прасета, кафе с змии, кафе с малки кученца, кафе с змии, това звучи като всяка сутрин на Петър Дочев. Не исках да го казвам аз. Не исках да го казвам, но... Но да. В смисъл, измислят всичко, за да... И има посещаемост. Трябваше да изчакваш. Предварително си резервираш място.
Като каза прасета, вярно ли, че сърничките там се кланят също? Точно така. Това вече обаче е в Нара. Това е било първата столица, най-старата на Япония. Ето виждате видео. Уникални са. Ти им даваш, има специални бисквитки, въпреки че аз им нося солети. Те им е писнало от бисквитки, прияли се, като видят нещо ново. Вижте ги! И ти им казваш аригато и те почват да се кланят. Страхотни са, не бягат, те са навсякъде. Очовечихме се. Уникално е. Добре, кажи ни, в началото споменахме разликата между гейша, гейко и майко. Да. Каква е разликата? Ами значи гейша и гейко е едно и също, само че в Киото, в този регион, наричат гейшите гейко. И гейкотата са тези, които тук предполагам ще видите сега. Ето, там се вижда начина, по който си слагат кимоното, дължината на колана, прическата. Разликите са видими, там всичко е описано. Идеята е, сега ще видите една снимчица и видео. Това, което ще видите, е майко. Ние ходиме и посещаваме, около 2 часа прекарваме с едно майко. Майкото е ученичка на гейшата. Или в случая на гейкото, защото сме в Киото. Стажант. Стажант тип. Тя има около 5 години и повече обучение. Показвани на нас лично как се прави мачата, как се забърква чая. Тук играем едни игри. А това е истинска гейко. Това става в самия Гион квартала в Киото, като обикаляш и само дебнеш да видиш някоя, която отива на съответно представление. Но това съм аз. Аз съм майко. Как ходиш с това сабо? Ами честно ти кажа, беше много удобно. Удобно? Да, но самото обличане пък на кимоно, те те обличат. Ти отиваш и си наемаш, което на всеки, който отиде, го препоръчвам. То не е включено към екскурзиите, но навсякъде има и е уникално и като преживяване и за снимки пред тея храмове. Цяло изкуство, цялото това обличане. Сигурно час и половина, 2 ни обличаха. Те са едни коланчета, пък едно върху друго, едни риски. Страшно, но задължително преди това отидеш до туалетна, защото после е трудна работа. Няма мърдане. Няма мърдане. А моля да разкажи ни за прословутото кръстовище Шибуя. Знам, че около 2 милиона на ден преминават от там, 2 милиона души, даже и повече. Да. И има ли врява, блъскат ли се хората или? Честно ти кажа, не се блъскат. Ето тук ще видите едно видео. Аз имах късмета да съм и през деня, и вечерта на него. Там са снимали и мисля, че 5-я... Какво беше това? Токио Дрифт. Бързи и яростни. Са го снимали там. Светофара държи 45 секунди и минават около 3000 души на един светофар. А за целия ден около 3 милиона. И аз съм го снимала и от метрото. Има едно място, където хубаво се вижда как се случва всичко. И наоколо има такива небостъргачи сгради, които също можеш да посетиш и да го видиш отгоре, както виждате в момента. А самото усещане вътре е лудница. Те хората просто минават във всички посоки. Това са кръстовища, които имат, както нашите, примерно, 5 кюшета, само че имат и диагонални пешеходни пътеки. Това е интересното. Ти реално просичаш, ние за да пресечем сега, аз да дойда при вас, трябва да направя 2 тигела. Докато там има директно диагонал. Много е впечатляващо, много. Просто там е място, където се срещат много такива. Метростанцията е основна и се срещат няколко. Добре, де, както и де. Пушат ли японците? Японците малко пушат. Защото в Азия, по принцип, знам, че азиатците много пушат. Японците мислят, че не пушат, но просто защото няма тая възможност. И за един български турист винаги това е първото нещо, което питат преди да тръгнем да пътуваме. Можем ли да пушим? Как ще се случва това с пушенето? И повечето, вече пушат от тези електронните цигари. И идват хората, ама те са се предварително се подготвили как така да пушат през ръкава, тук цигарата, разбираш, нещо. Смятай. Няма много места за пушене на често. По заведенията не се пуши, което аз адски много толерирам, защото не съм пушач и просто не ми харесва този дим и всичко, но оцеляват. Има специални места за пушене, в някои паркове виждат се, но са на много рядко. Така че едни пушачи, дето 2 кутии на ден цигари пушат, че им е много тегаво. Ти имаш кученце, там си возят малките кучета в колички. Така и не разбрах защо 4 пъти хода и ги питам и ми да разказват различни неща. На последното, което чух е, че видиш ли, нямат възможност да си правят бебета поради финансови причини и затова си гледат кучетата по този начин. Аз не вярвам това да е така, но няма куче, което да го разхожда. Веднъж мисля, че видя. Погледни големите. Има едно видео с 2 английски булдога. Ама те са огромни, а тя е една мъничка японка отзад бута тази количка, ще падне там кучетата. Не знам.
Но това също е практика в Америка. Последните 5-6 години много хора си купуват колички за кучета и си ги возят. Излизат на разход. Той има нужда да тича, да е на въздух, сред природа. Ама погледни трички. Виждала съм и куче и котка возят. Не знам дали ще се появи видеото, наистина. За котката по-би го приела, защото тя си е такова... У дома може да си седи. Преди няколко дни, да ви споделя, като спомена котка, забелязах котка на каишка в София. Да, виждала съм, да. Има, бе. Колко абсурдно е това. Така че вече нищо не ме сърпризира. Котка на каишка, куче в количка. Това ти е сродната душа. Не, това на Ванчето сродната душа. Тя е голям пътешественик. Само в Япония не е идвала с мен, но навсякъде, където пътуваме. Аз съм им изпратила снимчици, защото ние пътуваме с една палатка върху джипа и Кайчето си е с нас. Кайче, какво мислиш за количките с кученца, нали? Това не е твоето. Те си знаят. В София съм виждала вече колички с кучета, което за мен е супер странно, наистина. Не знам, не го разбирам. Може би е някакъв тренд. Иначе няма логика. Защо да го водиш в количка? Аз, това ти казвам, не си го обяснявам и на няколко пъти веднъж видях едни кученца в един такъв обособен парк и бях вау! И в Киото покрай реката. Но като цяло са в колички. Те си знаят. Чуда се един ден, ако дойдат извънземни, какво ще си кажат за нас хората? С всички тия трендове вече. Всъщност тези са извънземните. Да не забравим да кажем, че фермата се връща в ефир. Сега се сетих, ще го гледаш ли? Аз вчера също видях някакви сторита и после разбрах, че ще го коментирам и викам вау. Да, всички, които са на възраст над 18 години, са добре дошли да се запишат. Кастинга е до 30 април. 9 години, 9 незабравими сезона, хиляди зрители, много емоции и очакваме да го гледаме по BTV. Аз съм сигурна, че ще има много кандидати, защото много хора ме питаха, Ванче, защо спряха фермата. Смятам, че им е липсвала със сигурност един сезон, така че вероятно ще е много интересно това, което предстои. Ще има много готини и качествени хора като кандидати, да видим. Те, що майстори излязаха от фермата, така че, уважаеми зрители, не се колебайте, записвайте се на кастингите, а ние сега излизаме в една точно така, излизаме в кратка пауза, миличка, точно така.